Начален съдийски сигнал на Драгомир Драганов. Да си пожелаем приятни минути с програмата на DM Sport HD. Изблъсъка от 19 изпълнението на този корнер. Късо към Николай Минков, който връща малко по-далеч от гол линията на Любенов. Точук Фонади овладява избитата топка. Интересен пробив. Възможност сега за ЧМС. Той страхотно спасяване на Любенов. Първият критичен момент в матча е факт. Той идва в началото на 11-та минута. Великолепен дрибъл на Точук Фонади. След това повеждането сякаш на Джеймс Ето остави малко избор за завършващия удар пред камерунския футболист, но тук основно аплодисментите идват за Александър Любенов, който излезе много бързо, скъси дистанцията до своя съперник и сега отново ще има работа. Успя на Локомотив София, сега диагонален пас от Божидар Кацаров и то много добър диагонален пас, трябва да подчертаем. Юлиан Ненов с топка на близката града. Разбъркване там, стълкновение между Хидеет Ханкич и Димитър Митков, който много смело влезе в това единоборство и атакува близката града. Великолепно разгърната атака, макар и да говорим за само два паса от Локомотив София. Първо, фантастичен диагонал от Кацаров към Юлиан Ненов, който се ориентира на време, тръгна зад гърба на Пако на тей, центрира, може би не по най-добрия начин, но въпреки това именно Франса с центриране към Митков, който на нас е завършващ, но неточен удар. Отново много добре гостите от София разгърнаха своето нападение и отново от дясно. Изненадваща позиция може би за футболистите на Бруно Балтазар, от която Франса центрира. Може би те очакваха пробив доста по-близо до аут линията преди 11-ката на Локомотив да прати топката в наказателното поле. Добра техника при изпълнението на Митков също така, но Неделев се изнесъл в дясно и получава. Праща силен пас към Баруан, който е разчетен от опитния Кацаров. Франса абсолютно свободен е в ляво, Веселсо Рапосо. Бих казал груба неточност тук. Нищо не пречеше на Франса да пусне топката в свободното пространство за Рапосо. И сега именно през зоната на португалеца Бутев развива, може би голова атака не, защото отново Александър Любенов се проявява с великолепно спасяване. Николай Минков оставен очи в очи с стража на железничарите от София, но със сигурност тук главният виновник за бедите в червено и черно е Карлос Франса. Вутов. Митко. Доста силно повеждане на Лука Иванов на топката. За щастие на Точук Фонади. Той се размина без контузия, докато Уме остава на игрището за единоборството, в което пострада няколко секунди по-рано. Още веднъж обаче посува и самия португалец не бе до края убедителен в своите претенции към главния съдия. Ван Хертъм. Опит за изненадващ диагонален пас към Николай Минков, който е по-настоятелен и праща топката на линията на вратарското поле. Страхотна възможност за Емануел Уме. Наху. Тефенове и сега добрата новина за Ненов е, че има около 10 минути до края на първата част. След това той ще се премести от другия край на игрището. Не, че достатъчно опитен футболист като Юлия Ненов би се трогнал от подобни подвиквания, но все пак внимание към това центриране на Емануел Уме. Претенции от Баруа. Това беше страхотна възможност за Локомотив София, след като последователно двама футболисти в червено и черно успяха да играят с топката. Димитър Митков отклони на близката града към Димо Бакалов, който с доста акробатично изпълнение. Част поредния диагонал. Пако на те. Този път надиграва Ненов и измъква топката. Ще влезе в наказателното поле Гвинееца. Връща за Баруан, който стреля в града. Този път Любенов бе безпомощен и Антуан Баруан с много технично и много хубаво изпълнение с левия крак матира вратаря на Локомотив София. Само, че този път железничарите имаха и късмет. Неделев. И той с левия крак стреля. Много добра позиция на Любенов, за да не позволи коварния отскок да го затрудни. Това пък е, може би, най-красивия момент в матча. Но
много хубаво насочен изстрел на Антуан Баруан. Спряган за трансфер най-вече в Турция, почти през целия подготвителен мотив София при борбата за първа и втора топка. Много по-добре от своя съперник. Вутов с интересен пас за Димо Бакалов. Недобро изчистване на Пунчец и сега Митков може да стреля. Прави го в далечния ъгъл. Отново без проблеми за австрийския страж на Ботев Пловдив. Защо? Добър пас за Умев. Наказателното поле. Страхотен шанс пред Николай Минков. Само че Девид Маленбана в последния възможен момент успя да изчисти топката. Сега обаче ще има още работа за бранителите пред Любенов. Минков. Опит за двойно подаване с Антуан Баруан. Неуспешен и Роберто Пунчец на ход срещу Франса. Страшно много време, в което Конате да помисли за по-добро отиграване и тук претенциите на Станислав Генчев ще бъдат към защитната му линия, която не се ориентира по най-добрия начин. Трябваше да се справи по-добре в ситуацията. Пак Конате оставен на около 10 метра от Юлиан Ненов. Баруан пресира Маленбана и дори успява да измъкне топката. Това е добра възможност. Ако Баруан комбинира в ляво с Емануел Уме, веднага се извинява на своя партньор. Изпусна момента за пас към Франса, така или иначе бразилецът затворен между Ван Хертем и Пунчет. Сега вече Вутов стреля и той с удар, който не затруднява Хидеет Ханкич. Още един път колембанията на Маленбана и начина, по който Антуан Баруан крайно егоистично, вместо да изведе абсолютно сам Уме в ляво от себе си, потърси гола. Файминков от дясно, доста активен по традиция, може да кажем. Сега шанс за Тодор Неделев, който изведе на чиста позиция Антуан Баруан. Отлично прикри своите намерения. Тук Тодор Неделев, един от неговите магически пасове. Малко по-силна топка струва ми се обаче за Баруан, който стартира в празното пространство. След рикошета в футболист на Локомотив София, тя стана малко по-неудобна за Баруан, но ето това са пасовете, на които единствено Тодор Неделев е способен. Поне в състава на Ботев Пловдив. Фанзивен план на Юлиан Ненов. Все пак напрежението остава в близост до наказателното поле на Любенов. Конате премина Ненов, премина след това и още един състезател в червено и черно и без прян. Близост до вратата на Любенов, удар от движение. След това шанс за Николай Минков. Още едно спасяване на Александър Любенов и Локомотив София. Към момента се измъква сух от ситуацията. Акробатичен опит за ножичен удар от страна на Антуан Баруан и нарушение на французина. Така че играта ще бъде подновена с пряк свободен удар за Локомотив София. По-важното обаче е поредното фантастично спасяване, което Александър Любенов направи тук. Логично бе Николай Минков да търси далечния ъгъл, именно за това трябваше да